И здравейте, аз съм Канго ВГ, тук при мен е Криско Геймер ВГ и днес играм за дропа. И бах ти лага при сейф трансфер. Да, пак Не лаги. Но все пак се научи, Чункс. И защо винаги такива праси гуми? Да, и аз това се чудя. Я бягам от тук, бе. Еро, Какво се бъркаш, бе? Чакай малко. Да, много ге. Аре. Това няма го. Не, изключи. О, yes. О, мага, точно. За сме нова фейла. Бах ти пичовете сме. Защото сме нова фейла. Гими. Тя малко ще се намаля. Или иначе като падам, ще почва да знам. Ти си. Аре, що си Night? Това е лесничко. Не беше лесничко. Долу, назад. Не виждах чънковете. Чакай, да. Не виждам. Защото си го направи на Night. Седи. Айде надолу. Чънкс, манари. Назаре? Аре де! Не, вече 3 фейла само от мене, не е честно. Съм ретард. Добре, ще го мина. Сега го мина. Ще го мина. Назад е! Абе, колко? Честнете. Ляво. Така. Тук има чест. Водата, да. Аре, ти е. Къде виж, тук ми виж. Вземи да чест. И 5 фейла още от началото на озви. Смъп съм го минал с 7 фейла, човек. 5-0. Смъп съм го минал само с 7 фейла. Те са. След това си спаун. Спаун, де нататък е от някакъв чекпоинт, някаква мина, че съм взел да рече малко. In the middle. Okay. Yeah. Това беше някакво неща. Айде! Джиро има. Няма да го оцелиш. Според мен. Не, ще го оцеля. Бати якт. Той знака ще можеш да ги насили от първия път, ако виждаш, ако нареднаха чонковете. Ще съберем всички диаманти. Ще опитаме. Стига. Сега сте. Толкова бързо мина. Чекпоинта е си като стаи думата. Аре бе, отвори се! Бати война. Ще да се отворя. То са сети. Давай си. Гушо и да. На колата. Давай. Ще оцелиш. Стига, бе! Накъсвам я. Аз съм ятам къс Напреде. Ей, тук е. И я кар. Оле, къде? Ей, да, къде е там? Ти не си го вземал това? Не, така не са, защото мързи да ги търсим всички. За какво чупиш вълна? Това даже не е дачи. За какво чупиш? Я сложа пак. Тебе ще се отварят от първия път на мен. Се срал бе, бахти ме място. Това мисля, че беше малко по... Това беше много яко. Не знам, че яко, ама също време не е гадно. Да, ще обите. Не, бро. Стига, бе, много фейл. Само къде слушаш. Сега си представи да падна тук.
Бари параметри не си много. Не сме на там. Назади сме. Да, ще го запикувате. Сериозно ли? Не. Хакер чупи. Ти как щупи? Мога го щупих нарочно. Ти го чули за да се измъкне. Ай ще. Ай, спри с това фърпасата. Кое е спра? Добре. Да ти се види екстрия. Да ми се види екстрия. Точно. Що ми сте диамант? Защото нямаш. Абе, Един чисто бе. Абе, пишеш геймод, едно и го взимаш от там. сер. Картин. Кабинката. Добре, бе, Браво! защо винаги първи път не го успявам, бе? Защото кабинката е малко гадна. И на мен... Аз се опитах да го мина, възможно е такова. Тук някъде имаше чест. Значи, тук имаше чест. Аз знам къде е. Не, дали ще видиш. Не, Ей, така ми се взема. Читърче! Не каза. Не, бе, не, бе, че е свързано. Няма го такова. Без често ще ми отдата. 7 фила, браво. Ти аз тук завърших да дропа в края. Сега сме още в началото, де. Не знам. Сравнително бързо го минаваме. Доста, да. Защото са редовно, де. Що у нас? Ай са. Сиптай. Сипнай. Да, сам Аз мисля, че не можем да се паднем. Това беше гадно. Аз сега го направих от първата. И аз забравих се. Сега, на къде били? Там. Там. Казва да се премести сай там. Да, няма време. Това ще е гадно. Ако ги има вече един. Бъдете ли му ги? Аз съм два вече. Искам. 2. Дали ще станат 3? Браво, дай стига! По-тихо! Що ти си 7? Добре, сега са вече 7. Писна ми. Добре, ти на мен най-ганти ми са падат. Гледай, ти на мен най-ганти, на те най-лесните. Знаеш. Искаш да си първи? Добре, вече знам кое е. Така, значи. Така. Майка. Не, добър, ти не е блокчета там. Така. Тук пак той. Така, yes! Ай! С... има повече от мен, ама Един все фейл. пак по-трудно. Много по-трудно. Аз съм 7. Аз съм 8. Не, аз не. Не знам. Дали па? Айде. Отих. Обещай. Не знам. Какво се прави? Каче. Да, бе, скачай. Хамчура. Аз не виждам какво трябва да се прави. Аз тук ще умра. Ще не знам какво трябва да се прави тук. Туалетната. Я дай да ми направя на 8. Абе, забравям да изключа областите. На нали, често да падаш. Изключи областите. Що го изключваш само? Защо не видиш? Ето защо. Не вен да по-бързо. Още кой на това. С цел не мърнат. Добре, виждам вече кемирока. Малко ще ги обличам, нали? Не бе, чакай малко, ти ще започна от това. Омага, не можем да скоча. Както и да е. Се някакво ще наци. О, дайте, човек. Тук аз не мога да видя къде е тъпото блокче.
Значи аз имам 9 лева. Симон 11. Точно и то не ги рендват, като те чум. Video settings, къде беше? Off. Рът! Не иска да ги рендва. Да, на тебе ти ги рендва, но на мене не иска. Къде беше? Че съм мисля, че беше... А къде е тук? То ще съм безимен. Да седим по-малко. Чак до там! Ами... Западна мене лагът. Едно лагът. Мисля. Вече къде къде ще... Надам. Взема всичко. Оставим малко от фенчеста. Ама също ще. О, това е много лесно е. Знам. Както се падат най-лесните. Какво? Кой нацелих, бе? Що не, бе, човек? Аз нацелих паежната. Не, значи как се падат най-лесните, бе? Аз тук не ги не Аз тук направо съм ето мен дете. Да. Добре, сега това не го нацеля. Как не можа да го нацеля? Как бе, ретард съм, ей? Защо го нацеля? А, така. Да няма спид пошанка, защо съм толкова бърз? Мога взеха чизната. Тук трябваше на соско да бъде. Тук. Значи вента. Задна намивката. Къде там? Да. Добре, бахте там на човек, не мога да го нацеля. Както и да е. Колко бях? Аз бях 7. Не, 9. Добре, защо се движа толкова бързо? Това ми е много интересно. Да изям уж леда. Филм. Бам. Тряс. Штряс. Штряс. Добре, този път ако не падна вътре. А сега тук това беше лесно. Това е доста. Не ти ставаш. Да, тостера и от тостера долу. Дошло. Къде си? 6. Често някъде тук беше. Аз знам. Къде Там, беше? да. Насам. Да. Ясно. Ясно. Много съм добър, казах, че ще го успея. Да, така. Да, така. Аз 7, че твоите колко са? Аз 9, твоите... Виж ли ги? Не. Твоите са 14 точно. Дай. Мамастичен съм. Аре, ох, че е гадно. Мисля, че беше гадно. А, не, това е лесно. Да, аз тук от началото не го знаех как е. На тебе как си падат пак лист? Да, лесните! Точно! Лесните се падат. Да. Ще мисля, че не са пълни първия път. Хил. Мел. Хил. Да, това е в ада. Успех. Аре, На мен те ми са отвърнали. Не бе! ще се върна. Тук е бъгава. Ще се върна. Бутончетата не ще се върнат. Кеф? Много бе, брат. Добре, ще продължим с клипа.
О, човек. Това ме изкепи. Добре, това ме изкепи. О, това е гадно. На мен това ме е лесно. Напреде, назаде. На мен това е най-гадното. Чакайте сега. Най-гадното. Ааа, брат, защо го прави? А, не, брат, защо го правиш сега това? Ще видиш тук. За ръчката ли? Хора, извините за това, че Все пак спеше да ръчка. Да. тук знае къде съм учи 20 години да победа. Давай, машина! Машина за пари съм аз и какво знаеш. Добре, и следващото ниво ще приключим прибързо. Що? Добре, аз ще ги свърша. Аз го започнах, аз ще го свърша. Заповядай. Робек! Не бе, чакай малко, брат. Аре! Човек, нали ще го разделяме на части, бе! Окей, аре. И надявам се това да... Човек, не е така. Ще ми просто да го спрем. Окей, аре. Иди. Добре. Ще се